О, браво, браво. Айде сега при мама. Айде при мама. Дай го тук. Айде сега при мама. Не. При Бани сега, при Бани. Айде при мама. Бани ще снимам сега сами по-хубава. Айде при мама сега. Айде при фотооператора и оператор. Айде ела при тати. Ела при тати сега. Голям човек. Голям човек. Айде при мама. Айде, подавам ти я. Гол! Айде, аз обаче отивам на разход. Аз отивам на разход.